Това е дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов и продължаваме предаването във втората част с моя нов гост. А мой гост е господин Ясен Тодоров, заместник директор на Националната следствена служба. Здравейте. Добър вечер. Радвам се, че приехте поканата. Сега в предварителния разговор ви бях казал, че не сме се наговаряли какви въпроси ще ви задавам, разбира се, но темата, разбира се, ще бъде свързана главно и основно с съдебната реформа, необходимостта от промени, идеите за разследване на главния прокурор и всичко това, което се предлага в момента много активно се обсъжда и в парламента, и в правните среди. Обаче, за това ще говорим основно. Няма как да не ви задам и този въпрос, който стана, тази тема, която стана много актуална. Напоследък, въпреки опитите на някои медии и журналисти, нека се лепо замажат, тя се изби. Скандалът около, не знам аз как да го нарека това, но али група фирми, Nexo, които се занимават с криптовалути и които се оказаха, имаше голяма акция тук в България, но те се оказаха разследвани не само в България. Говори се за суми от порядка на над 90 милиарда долара, че се нали като оборот, и за някакви липсващи суми от порядъка на милиард или два, пак в долари. Това се говори. Но, сега, всъщност, как започна тази акция в България и защо започна сега? С обиските, с претърсванията. Пред други ваши колеги в предишните няколко дни казах, че няма как да изнеса някаква информация по това разследване, различно от това, което беше казано на брифинга в петък в Национална следствена служба. Публично известни са основните факти по около това разследване. В четвъртък имаше голяма операция, съвместна прокуратурата, следствието, МВР, ДАНС, така с логистичната помощ на наши партньорски служби от чужбина. Бяха извършени претърсвани и изземвания в домове и офиси. Бяха иззети носители на информация, които подлежат на експертно изследване. На базата на резултатите от това експертно изследване ние ще направим своите правни изводи. Това е най-общо. Дали, ама веднага възникнаха подозрения и дори директни твърдения, че прокуратурата отново грубо се намества в политическия живот на страната. Нещо повече, един от... Ние сме попречили да се реализира третия мандат, да бъде даден определен на политическа сила. България. Ще ви цитирам директно Настимир Ананиев. Колеги, покажете го. Каза, че кали каскети всъщност в момента... Но нека да го чуем. Това е много интересно. Интересно е, между другото, колегата Георги Любенов, как се опитал да зададе точните въпроси и как Настимир бяга от отговорите, но нека да го видим. Има акция Кал и каскети, която се виха последните няколко седмица, насочена също продължаване на промяната. Господин Ананиев, обаче, защо наричате акцията Кал и каскети, която започна и окачествявате по този начин, остро коментирайки я, разбира се, когато тя е започната не от България, не от българската прокуратура? Наричате ли американските партньори или британските партньори милиционери, Кал и каскети? И смятате ли, че те са част от заговора срещу продължаваме промяната? Героите на Кал и каскети са в България. Ако искате само да уточним някои неща, казвате, смазват акция по окаляне, по смазване на промяната. Не е ли така? Кой е в дълбочината на този заговор според вас? Мисля, че е много ясно, че... Нали вие преди 20-та година, вие сам бяхте един от най-активните на площада, на паветата. И казвате, изчегъртваме ГЕРБ. Имаме триада. И тази триада е всъщност Борисов, Гешев и Пеевски. Така, не ми се влиза в риториката на господин Настимир Ананиев. Така мисли, така говори. Аз са умни, красиви политици. Разбират повече от нас милиционерите. Ние си вършим това, което пише в наказателно-процесуалния кодекс. След малко ще стане дума за промените в НПК и в ЗСВ. Предлагам на тези умни и красиви политици, ако искат да запишат вътре, че прокуратурата трябва да работи по график, зададен от тях, да съобразява разследването на престъпление, извършването на своите
претърсване и изземвания в дома на заподозрени лица или лица, за които има данни, че са извършени престъпления, с календар на обществено-политическия живот в страната, когато има предизборна обстановка или моменти, когато се връчват мандати, ние да не работим и да, за да не оказваме влияние върху политическия живот. Разбирате колко несериозно е това, което говорят тези хора. А тези... ще запишат ли там, че в такъв случай не трябва да си съдействате поне в тези периоди и с съответните служби в Съединените щати и прокуратурата на Съединените щати, на Великобритания, не на Израел, само за на Германия? Вижте, те се опитаха да го направят миналата година и с закриването на специализираното правосъдие, което беше изключително високо ценено от нашите най-вече европейски партньори, които все още не могат да повярват, че такова нещо се е случило в България, че на фона на все по-нарастващата специализация в правоохранителните органи в Европа и света, тук се върви точно обратен процес, защото виждате престъпността, времената са динамични, информационният поток е динамичен, света се развива много по-бързо в 20-те години на 21 век, отколкото се развиваше през последната четвърт на предишния век. Престъпността е различна и ние трябва да отговорим със съответните методи на тази престъпност. Но тези хора никога не са се занимавали с предотвратяване и разкриване на престъпления, така че тях това не ги вълнува. Все пак можем с сигурност да кажем, че подобни разследвания текат не само в България, че те са започнали даже извън България. Ако не се лъжа, не знам дали вие можете да потвърдите тази информация, но ако не се лъжа, дори започнал първи главния прокурор на Нью-Йорк и после се включили други. Тази информация публично известна, тя е известна не от миналия четвъртък. Това се знае. Така че колкото и да се опитват политици да прехвърлят топката в нашото поле, на българския българското общество е ясно за какво става въпрос. Едни работят и си вършат работата, разкривайки престъпността и борейки се с нея, а други си говорят политически с цел да извлекат дивиденти в едни предстоящи избори. Добре, хайде по-сълно. Така е било и така ще бъде, за съжаление. Просто тези хора, наистина, аз съм убеден, че не ги интересува борбата с престъпността. Тези хора, които бяха в правната комисия, управляващите в миналото Народно събрание и част от сегашната правна комисия, или нямат понятие от наказателно право и процес, или ако имат, не работят за борба с престъпността. Добре, да не губим повече време, и без това не е ограничено. Тъй наречената съдебна реформа, прословутата съдебна реформа, която, извинете на мене, вече като започна да я споменават въпросните хора, аз въпреки, че професионално съм ангажиран, би трябвало да го следя това нещо, много често се усещам, че сменям канала на телевизора. Така, извинявам се за което. Но какво всъщност ни се предлага сега? Хайде да започнем от най-възловия въпрос, защото там са се фокусирали. Ама, вижте, нас ни се предлагат от повече от десетилетия някакви идеи от страна на някакви хора, най-вече неправителствени организации, които ползвайки чужди грантове, живеят от това нещо. И за тях е жизненно важно да се говори за съдебна реформа, защото ако спре да се говори, те няма какво да работят. Добре, никой от тези хора не е работил за държавата, нали? Вие е ясно това нещо. Променихме конституцията, разделихме Висшия съдебен съвет, направихме какво ли не е, променихме конкурсите, атестирането, с което абсолютно забатачихме тези процеси в съдебната система, резултатите от които, печалните резултати от тази реформа виждаме в момента. Аз предупреждавах 2015-16 година, че това, което се прави тогава, е грешка и промените в конституцията не могат да се правят, защото на някому е скимнало, но така беше модерно, такива бяха времената, сега ни се предлага същото. Има внесен законопроект от Министерство на правосъдието и още няколко законопроекта. Три са основните момента в законопроекта на правосъдието, на Министерство на правосъдието, които обсъждахме миналата сряда, може би над 6 часа в правната комисия на парламента. Първото така основно предложение, пакет предложение е
съдебен контрол върху отказите от образуване на досъдебно производство от страна на прокуратурата. Тоест, ако прокуратурата откаже, съдът може да... какво да е накара по някакъв да разследва? Начин, дали, то е много, това е тема, която трудно ще обясним на българския зрител. Тя не е много ясно, но чисто два момента само ще застегне. По-добре да минем към следващите теми. Юридическият момент е, че съдебен контрол може да има, когато има наказателен процес, когато има действие в хода на един наказателен процес. Когато прокурора не е образувал досъдебно производство, такъв процес няма почнал. Какво контролира съда в този момент? Намек съда трябва да каже на прокурора, че има престъпление и трябва да се разследва. Това е противоконституционно, защото изземва основна функция на прокуратурата. Съда не е арбитър в този момент. Преди да има процеса. Иначе много, огромната част от прокурорските действия в хода на досъдебното производство подлежат на съдебен контрол. Размер на парични гаранции, взимане на мярка за неотклонение, домашен арест, задържане по стража и ред други. Прекратяване, спиране на наказателно производство. Нали, основният контрол вече е в съдебната фаза, когато прокурорът слага обвинителния акт на масата и съда вече арбитър между защитата и обвинението. Втория аспект на въвеждането на съдебен контрол върху тези откази е, че това практически ще блокира работата на наказателните съдии. Защото те ще трябва да се занимават с една дейност, която първо не има работа, второ ще е огромна по обем. Защото, повярвайте ми, в прокуратурата постъпват всякакви сигнали и много от тях наистина не са за образуване на досъдебно производство. Ага, т.е. аз съм подал сигнал, прокурорът погледнал, видял, че глупости съм написал, отказа. Но този, аз обаче мога да се обърна към съда сега. Но този отказ подлежи на инстанционен контрол. Горният прокурор, апелативният прокурор може да стигне до главния прокурор. Но сега искаме да се намесва в тази процедура и съда, което ще утежни, ама неимоверно, наказателния процес. Ще засипем съдиите с жалби. Просто, но, да. Значи препоръчам на депутати, на уважаемите народни представители от правната комисия, внимателно да прочетат това, което ми изпратил Върховния касационен съд. И ако са си водили бележки или да си върнат на запис, да видят какво ми каза госпожа Цветинка Пашкуна, бивш върховен съдия, настоящ член на Висшия съдебен съвет, от професионалната квота на съдийската колегия, избрана от съдиите на първи тур с най-голямо мнозинство. И тогава да коментираме тази тема. Добре. Аз не съм, дори не мога да повторя брилянтните юридически аргументи, които изтъкна Цветинка Пашкуна срещу това предложение. Добре, главният прокурор. Сега. Предлага се нещо абсурдно. Абсурдно. Това е да направиме от наказателен съдия, дори от окръжно и апелативно ниво или върховно, да правим адхок прокурор. Който да разследва главния прокурор. Който разследва главния прокурор. Но там има добре, някакви... защо да е абсурдно? По този начин не се ли вкарва някаква независимост от структурата на прокуратурата, която все пак е периментална фигура, която да може, ако има сериозни обвинения срещу главния прокурор, да ги разследва? Ами, хипотетично, ако председател на Върховния касационен съд, не искам да споменавам имена, защото изключително много уважавам настоящия председател на Върховния касационен съд и той не би едва ли би имал такива спорове, но е страна по гражданско, търговско дело или е подсъдим в някое наказателно производство в съдебна фаза. За да бъде независим състава на съда, който ще се произнася по отношение на върховния председател, трябва ли адхок да правим следователи и прокурори, съдии само за тези дела? Логиката е същата. Станат съдии и го... Да. Еми да, защото... Да, ако не да се бъде направо катастрофа, да кажем човека, нали? Не му пожелавам. Да. Логиката е същата. Значи, тук е много изкривена презумцията. Презумцията е, че всеки прокурор ще е пристрастен, ако води дело срещу главния прокурор, а то по тази логика ти нямаш място в прокуратурата. Или ако си пристрастен, в даден казус ти си дължен да си направиш отвод и да го разследва. Добре, но контраргументът е, че така или иначе, който е прокурор, да, знам какво реши Конституционния съд, че всеки прокурор би имал право да разследва главния прокурор при съответните там изискуемо от закона обстоятелства. Всеки е под него в йерархията, ма всеки съдя в йерархията под председателя на Върховния касационен съд, нали? Те се избират по един и същи начин.
председателя на Върховния касационен съд може да командирова съдии в цялата страна. Правомощите са много сходни. Мантрата, че над главния прокурор е само Господ, не е вярна. Това беше казано от един главен прокурор преди 20 и няколко години. Това е казано от един главен прокурор в края на 90-те години. Да. Или в средата на 90-те години, да сме по-точни. Казусът, въз основа на който се е постановено решението по делото Колеви срещу България от 2009-та, е казус от 2003-та година. Точно преди 20 години. Случая с Николай Колев. От 2003-та година до сега България извървя много дълъг път. Съдебната система и в частност прокуратурата извървяха много дълъг път. С идването на професор Борис Велчев като главен прокурор, прокуратурата се отвори към хората. Но тогава не се знаеш колко са прокурорите, в какви отдели са, какъв е става на Върховна касационна прокуратура, какво правят там. Бавно и полека, но методично и само в правилната посока, прокуратурата започна да работи все публично и по-прозрачно. Всеки ден се излиза и се казва какво е свършено днес. Заседанията на прокурорската колегия, където се кадрува, където се назначават първоначално прокурори, където се повишават, преместват, избират се административни ръководители, е достъпна на всеки български гражданин. Всеки български гражданин вижда как се работи. Добре, но имунитетът на магистратите, включително на прокурорите, включително на главния прокурор, е много по-различен от този през 2003-та. Сега магистратите имат само функционален имунитет. Главният прокурор има имунитет, какъвто имам аз и какъвто има младшия прокурор и младшия следовател. Ако той извърши престъпление, има си процедура, по която да се води това разследване. Ако извърши дисциплинарно нарушение, видяхме, че има действаща процедура по неговото отстраняване. Тя беше тествана миналото година. Двама министри на правосъдието внесаха искания. Конституционния съд се произнесе, че може да има такава процедура по искане на изпълнителната власт. И тя беше проведена. И беше проведена, да. Нали? Е, така, резултата не беше благоприятен за изпълнителната власт. Ама той не е благоприятен, защото представете си, че прокурорът внесе обвинителен акт за някое престъпление, като се позовава на изрезки от вестници и цитати от електронни медии. Нали? Ако, колко гласа беше, простете? Само два или три гласа бяха в полза на обвинение, така да ги кажем. За отстраняване. Предполагам, че толкова са били и те се знае кои са тия гласове. Но не, това е интересно, защото дори мнозинството от съдийската колегия. Това са юристи. И то от, от съдийската колегия и то от професионалната квота от съдийската колегия пак гласуваха против това отстраняване. Вижте сега, госпожа Цветинка Пашкунова не гласува за избирането на Иван Гешев за главен прокурор. Тя беше против неговия избор. Но тя е юрист, тя е перфектен юрист. Тя се противопоставя на тези безумия, които се предлагат в правната комисия. Разберете, че това не са хора взети от улицата. Всеки Добре. Може да има своите виждани и убеждения, но това са, за да бъдат избрани от своите колеги или да бъдат избрани с 2/3 от Народното събрание. Това не са случайни хора. Колкото и да се опитват различни неправителствени организации, хора, които употребяват изради като калка, скети, триади и така нататък, да хвърлят петно върху тези хора работят добре, аз ги познавам всичките до един. Това са много уважавани професионалисти. Това са съдии и прокурори с поне четвърт век професионален стаж. Добре, обаче има нещо. Има и трето предложение. Трето предложение е вкарано между другото завуалирано, че с преходните и заключителните разпоредби на НПК, за измененията в НПК, се повтаря, нали, порочната практика, която имаше, за която беше критикувана управляващата тогава ГЕРБ, че по този начин на законодателства, чрез преходни и заключителни разпоредби. Сега с преходни разпоредби в НПК се предлагат промени в ЗСВ. Закона за съдебната власт. Да, в наказателно-процесуалния кодекс предлагаме закона за съдебната. Чрез които да се ограничи правото на съдии, прокурори и следователи да бъдат членове на Висшия съдебен съвет от парламентарната квота. Т.е. да се забрани Народното събрание да избира за членове на Висшия съдебен съвет съдии, прокурори и следователи. Чакайте. Я пак, тъй като съм бил народен представител, значи те ще ме забранят на мене или на моята група, но и на мен да всеки предложите има право да предложа мен или Озан Панов, който е съдия във Върховния административен съд. Да предложа магистрат, действащ магистрат, който аз познавам, има висок авторитет. Точно, знам, че никога не се, така да се каже, сред обществото има много висок и сред професионалистите авторитет. И аз искам да го предложа. Той човек няма да мога. Кого трябва да предложа?
само хабилитирани преподаватели, учени, адвокати и други юристи, но не действащи магистрати. Чакайте, то не ви пречи и хабилитиран преподавател няма нищо. Ако бях още депутат. Аз съм за. И това е смисъл на парламентарната квота, да има възможност да влязат и представители на гражданското общество, наистина хабилитирани преподаватели, учени, адвокати, нотариуси, всякакъв вид юристи, юрисконсулти. Няма значение. Това не може да падне в конституционна съд. Това естествено ще е освен че е дискриминационно, то първо е противоконституционно. И сега Висшия съдебен Народното събрание може да избере 11 души от своята парламентарна квота, които не са магистрати. Но може да избере и магистрати. И това право не трябва то да се ограничава. То не мина срока да ги избере, защото май мина срока. Но Министерския съвет и предишния Министерски съвет се упражняват в предлагане на такива противоконституционни промени, а Народното събрание и управляващите в миналия парламент не изпълниха три свои основни задължения. Две към съдебната система и едно към органа, който контролира тяхната работа. Те не избраха инспектори в инспектората към Висшия съдебен съвет и настоящи инспектори почти изкарват втори мандат. За първи път в новата откакто има Висшия съдебен съвет, парламента си позволява да не избере парламентарна квота и да блокира работата на съвета, респективно работата на съдебната система. И парламента не избра двама съдии в Конституционния съд. Все пак Конституционния съд е органа, който упражнява контрола на работата на качеството на работа на депутатите, на конституционно съобразността на техните законите, които те приемат. Това е абдикация от задълженията, които са ти вменени от Конституцията. Ти не вършиш това, което трябва да правиш, а даваш акъл на нас, ние как да работим. И не го дават акъл хора. Много ми е интересно да се види професионалния опит на голяма част от членовете на Комисията по правни въпроси, особено на тези най-активните радетели за така наречената съдебна реформа, кой от тях е работил като съдия, прокурор и следовател, особено наказателен, кой наистина или адвокат дори наказателен, кой разбира тази материя. Чакайте, то не е длъжно да са работили, достатъчно да имат правни познания и да се консултират с... Имаме юристи на много високо ниво, то не само в съда и прокуратура. Тук отваряме една друга скоба. Минутка до края обаче, да. Тези, които са радетели за реформата, казват, не трябва да има действащи магистрати, да има учени, адвокати и така нататък. В момента, в който професор Пламен Панайотов предложи експертната помощ на юридическия факултет на Софийския университет при така формулиране на тези предложения и евентуално привеждането им в конституционно съобразен вид, същите тези радетели за съдебна реформа казаха, не, народните избранци сами трябва да взимат своите решения, никой не може да им дава акъл. Те сами ще ги взимат, ама знаете ли защо го правят? Консултират. Защото когато съдиите, прокурорите и следователите казват, че тези предложения са противоконституционни и не са добри, те ни обявяват, лесно ми е на политици да ни обявят за статукво, ние сме мафията, на триада и така нататък. Но когато ми го кажат преподавателите от юридическия факултет на Софийския университет, ще им е трудно да кажат за тях това нещо. И затова бягат от тази експертна оценка. Да. Изтече времето. Още неща иска да ви попитам, но надявам се и бъдеще да ме усвоите. Дискусията продължи 6 часа в Народното събрание и не приключи защото до край. Защото много ми се ще някой път да си поговорим, а къде са наистина реалните проблеми в наказателния процес? То не е само в наказателния процес. В съдопроизводство не е само правораздаването, не е само наказателно. Това е една малка част. Има административно, има търговско, има гражданско. Точно така, да. Да. И между другото, най-често гражданите с тях се сблъскват, не с наказателното. Аз съм бил председател на етичната комисия на предишния Висш съдебен съвет. Да, помня. За 5 години през мен сменили абсолютно всички жалби на гражданите. Мога да ви кажа, че може би 80% от тях е също съдебни решения. Гражданите си мислят, нали, че ние сме някаква съвета, някаква горна инстанция, но масовото плакане на гражданите е срещу актове на съда, а не на следователи на прокурори. Масовият проблем е усещането за... Аз по никакъв начин не хвърлям някакви упреци към колегите съди, защото огромната част от тях са професионалисти и хора с висок интегритет. Имам много приятели. Според мен, господин Тодоров, огромна част от настроението, че усещането за липса на достатъчно справедливост, на достатъчно правосъдие, се дължи на бавния и мурен процес. Но това е цяла огромна тема. Отделна, с която ще ви кажа, че административното правораздаване в България е на първо място по бързина в Европа.
Колкото и да ви е чудно. Не ми е чудно. Знам го. Знам го, но знам също така, че има големи проблеми и че нито съдиите чуват какво може да се направи. В бързината на правораздаването ние не сме на последното място в Европа. Бих казал, че сме в златната среда или даже по-напред в класиране. Добре. Ясен Тодоров, заместник директор на Националната следствена служба, в коментар и анализ за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря ви много за това участие. Хубава вечер.